хора от YouTube. Аз съм ютубър XX, Fox XX. Това е реда на този сървър. Майнкрафт ще има ад в описанието. Ето го номера, ето му и скайпа. И да покажем... ние първо... Да видите какво бъде финалите, може да чекате. Ето. Не знам какво съм събрал за толкова много време. И така. Който ме гледа, топлия ми абонат ще получи тези всички айтеми. Или само един, ще реша. И така да ги видите по-добре. След като да запиша нещо. И на втория хом, е трябва да го видите. Опа. Ето да там. Чакай там, стена. И. Ето и на втория хом. Трябва да видите. Няма лайта, но... Това да покажа лаковете. Ларк не е много важен, защото е точно до лартен шанс. Ето го. Тук ми спава на Ларк Пензил. Да, точно така. Тук видиш това има. Теренор. Ларк Евент. Опа, чайте малко. Малко рекламата. И така. Ето го артовете, тук можете да качете и да ги отварите честите. Ларк. Както знаете. Е това. Да, видите. Животни много. Колко страна може да писате. Така, да, за един час се кача. Да знаете. И... Ларк. На първо Ларк, няма много време. Но... Ще има и айтата в описанието. Ето, набързо тук. Да го видите. Така, донатор плюс легенд. Звъните на онера и казвате какъв работи този. И пращате и плащате определената сума. Ето. Така. Да го видите по-добре. Набързо ще пробвам да го мида, ако мога. Който го бях минал един път. Ой, ако се чудите, чакай малко. Ако се чудите откъде са тия айтами, махам ти имам с едни определени хора. И ще го кажа в другия клип. И ще има поредица. Виждате, Warped Battle е хипер готин. Натискате тази табелка пред вас. И тук се избирате китове. Аз съм включил тук два. Първият кит, който да пускам, е този. Виждате. И например, като скочите, ето например в лавата скачам. Двата удари в две друга и не ми взе фол демидж. Нито фол демидж, нито горите така. На китбата.
Също и на Survival вече не взима вода, иначе. Водата не работи. Аз не знам. Ако искате да излезете, батъл, лева. Да. Уарп. Не. Чакайте. Така. Ето го. Тук можете колкото оръжие да си взимате. И то безплатно. Да видите. И така. Уарп. Шопа да покажа. Ето. И Уарп Принт. Само че още не отворям. Като прати без да не се отвора. Опа, ладно. Трябва да се виждат има много неща. Само че още не са сложили цените до края. Ето така, няма. И накрая на клипа ще има едно предварително с този човек. Ето. Ето го Спринт. И това беше. Чакай набързо да направим тези си свършващата. Ларк. И последния ларк, който мога да покажа. Така си видите едно готино меле. Макар че можете после да изменя, но не знам. Айде, няма да го чакам тук един час. Да, този един час. Аре, бе, някой няма да дойде. Не са това да бъдат. Ако ви ладите, се съжалявам, защото не знам защо го няма в киното, е много странно. Но кажете, ще има много поредици на този сервер. И влизайте. Бъл.